не е необходимо българската държава да участва в сделката за ЧЕЗ и се отказваме от нея. Това заяви финансовият министър Владислав Горанов по време на заседанието на Временната комисия за установяване на фактите и обстоятелствата във връзка с приватизацията и планираната продажба на ЧЕЗ. Коментар по казуса потърсихме от народния представител от Обединени патриоти Николай Александров, който също присъстваше на заседанието на комисията. Тук не става въпрос за българската държава, а тук става въпрос, финансовият министър го каза веднъж много правилно, за мнение на министър-председателя, на министъра на финансите и на по-голяма част от кабинета. Тоест той не каза абсолютно целият български кабинет, цялото българско правителство, а част от кабинета. Това е основано най-вече на разбирането на нашия финансов министър, тъй като той е либерал по убеждение, чисто финансово, чисто икономически, застъпва либералните теории, където се казва, че държавата трябва да бъде възможно по-малко, т.е. тя да бъде ограничена в участието си в юридически лица, тъй като е неспособна качествено да управлява тези юридически лица. И това не дава, нали, добавен, висок добавен продукт и така нататък и така нататък. Естествено, ние сме свидетели в момента на точно обратното на това твърдение, т.е. не е кейнсианския подход, който е по-консервативен подход, консервативно-модерен, така да го наречеме. Нещо, което изповядваме и ние, а именно, че държавата може да участва в определени размери, примерно блокиращи квоти 34%, където хем да участва в взимането на решения, хем да получава дивиденти от дейността. Без да имаме 100% участие, което мога да кажем, нали, примерно, че може да пречи, нали, че може да носи определени негативи. Ние тук говорим изцяло за позитивната част. Това е част от противопоставянето ни, защото ние сме различни като икономисти, различни като хора, различни като мнение.